И здравейте хора, това е една от поредиците, които ще водя на Chicken Invaders. Много забавна игра, която не изисква много силен компютър, даже изобщо не изисква силен компютър. И да, надали много от вас се е чували. Започвам като руки, защото не съм играл от много време. Някой път може и мултиплеер да играем, ще видим. Прескачам кътсцените и направо почвам да играем. Да, това сме ние. С лявото копче стреляме. Горе в ляво, виждате, това когато се напълни, означава, че оръжието ни е преграло. Да. Местим се с мишката. Ако ни оцели някое яйце, умираме. И трябва да взимаме храната. Най-засещащи са сандвичите и пилетата. За сега сме с тъпо оръжие. Съответно и скоро ще има по-хубаво. Ето, това е най-тъпто оръжие в цялата игра. В момента, който сме стоял. Да, виждате, прегряхме. Долу в ляво сърцата, това са ни животите. Ракетите, това някой друг път ще ви го обяснявам как се ви събътват. И храната. О, видяхте пиле. Ако оцелим кокошка, също умираме. Тоест, с кораба. Сандвич. Цък. Бам. Доста забавна игра. Когато няма какво да правиш. Ой, умрехме. Ами, случва се. И така, взимаме нещата. Тези подаръци показват колко са такова. Вече каква атака, нали, можем да вземем. Червена е за тази атака. И ако имаме, нали, червена атака и вземем червен подарък, атаката ни ще стане двойна, както виждате сега. Ако имаме двойна атака, ще стане тройна. Така се удвоята. Виждате, сега си загубихме силата и имаме само една. Това до някъде е яко, до някъде е тъпо, до някъде не знам какво, но приемливо. Добре, убиваме. Надявам се да ви хареса играта. По 20 минути ще са клипчетата на тази игра, т.е. няколко мисии да се минават. Нищо особено не е. Тези балоните... Балоните са им като животи, нещо такова. Ако има два балона, трябва да ги стреляш 3 пъти, за да умрат. Гадни са, когато се въртат, доста. Аз предпочитам тези нива... с дясно копче имате ракета. Тази долу в ляво, където ви казах, че друг път ще ви обяснявам. Когато съберете даден брой долу от храната, и ви дава такава ракета. И вие я използвате и убива всичко, което е на екрана. Освен босовете. Босовете им взима живота. Защото те са много силни. В момента другите от канала също снимат. Но вече там не знам на какво снимат. Да изясня около канала някои неща. Сериозно ще се води канала. Всеки ден ще се качва поне един клип. Наистина. Надяваме се да ви харесват нещата, които правим. Все пак най-важно е да се забавляваме. Не, нищо друго няма. Оф, искам друга атака. Сега нямам. Оф, извинете, но гърлото ми е просто ужас. Да, с тези парички се купуваше нещо, но не си спомням как точно. Сега мисля, че... астероидите са гадни. Те приличат на сняг, но... удараш се и умираш, нали, естествено. Пишете в коментарите каква друга поредица да направя аз. Вие казвате.
която ви е забавна. Ако не, аз съм приготвил Surgeon Simulator. Мисля, че ще е интересна. За повечето от вас, които знаят, там се оперират хора. За тези, които не знаят, там се оперират хора, там първата мисия сърце е, не знам си какво, не знам си какво. Та да, интересно. А, вижте жълто. Тя е тъпа. Зелената е яка до някъде. Взимаме я. Щом ни харесва. Гледаме да не прегрее оръжието ни, защото става гадно. Исках да взема това. Нищо, умреме. Нещо в началото не сме много добре, но какво да се прави? Сигурно не знам кадър ще го мина това, което не мога се. Да, вече имаме един клип качен в канала. Приготвени са още два да се качват. Та, така. Само, че качването става трудно, защото напоследък има буря, нали, в нашия град и няма интернет. Заради това сега не говоря с другите. Да, си игра Christmas Edition, защото в края има босове, като Дядо Коледа или не знам си какво. Глупости, тази игра съм изтеглил преди доста време и реших нея да игра, защото ми беше интересна. А, сега съм бонус. Опа. Умряхме, сериозно? Ох, ужас, ужас. Окей, вижте до къде стигнахме. Добре, хора. Ще спирам клипа, това е за сега. Следващия път ще стигна там, където стигнахме сега и ще започна, нали, извън кадър. И ще започна клипчето от там. Дано да не умра поне един път. И, нали, за да продължим да видите и другите останалите игри, защото трябваше да сейвна, но трябваше. Някой път ще играем с другите, защото има мултиплеер. Ето го мултиплеера. Няколко са. Да, това е за сега. Харесвайте, коментирайте и се абонирайте, естествено. Да, довиждане следващия път.